Най-добрата ми приятелка се опита да превърне вечерята на момчето в сватбена церемония с нейните правила, което ме накара да усетя как напрежението започва да нараства във въздуха. Тя настояваше категорично за пълна липса на стриптизьорки и гарантирано безопасно връщане вкъщи, сякаш ние бяхме деца под надзор вместо възрастни мъже, които празнуват последната си свобода преди сватбата. След това тя планира собствено събитие точно в същия ден, което ми се стори като явен опит да открадне цялата слава и внимание от главния герой на вечерта. Предложих партия автобус за забавление, но лицето й веднага потъмня от гняв и тя избухна в яростни думи. Искаше да запази този специален превоз само за след сватбата им, сякаш ние трябваше да чакаме ред като в опашка за социално одобрение. Решихме накрая без стриптизьорки и без партия автобуси изобщо, но това не беше краят на нейното желание за контрол над всяка наша стъпка. Когато попитах за часа в бар с пиано, тя се разсърди отново. Сякаш дори музиката трябваше да бъде одобрена от нея предварително. Момчето дори ме обади да отменя цялата вечеря на момчетата заради нейните капризи и натиск, което ме накара да осъзная колко дълбоко е влязала тя в живота ни без покана. Отказах веднага, казвайки, че това не е нейно дело как прекарваме времето си и че ние сме тези, които празнуват, а не тя. Тя изпрати съобщение за извинение след дълго мълчание и каза, че можем да правим каквото искам, но усетих как думите извучат фалшиво и изпълнени с горчивина вместо истинско разбирателство. Разбирам сега, че приятелството ни е на ръба на пропаста и че нейното желание за власт над чуждите празници може да разруши всичко, което сме изградили през годините. Вечерята ще продължи без нея и ние ще пазим спомените си свободни от нейните ограничения и страхове, които тя проектира върху нас като тежък товар на душата ни.